Нека следващия поздрав да звучи за береме чопито искам горе да пише покарение нормално. Видне, нека се нашвърка, много пик, пише за повърка, а не аш притне мама до кампа. Не си красива. Поздравление! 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 Форму следующий, смотришь, четвертая форма. Чудо. Достатъчно! Жалко е да ме караш да се в гърне, дева майка му да еба мръсна. Помниш ли онзи ден се наследя? Стига, казахте, че беше халва. Стига бе, ти халвата в кенепа ли я ядеш, нали го помирисах? За мен си беше точно лайно. А така, и какво? Изследваш? Не бе да му еба майката, ще да се клъзна. Не мога аз да съм хора, да не мога да оцеля козата. Стига псува като каруцари, не издришно. Оче ми бил такъв! Много ли фунали, брат? Оче ми бил такъв! Отличка, одиозно казано снима. Колко взимаш да го взимаш? Не съм чул дали се отговори. Петурам при баща му, брат. Не причам. Който много ще говори, питам го дали има 2 лева. Виж сега, щом имаш, отиваш на левчето там и продават лъже, брат, имаш си 2 лева и се обясяват.